Представям на вашето внимание Huawei Watch D2. Huawei Watch D2 е усъвършенстваната версия на Huawei Watch 1, D1, в случая този, който ви го показвам. Има много допълнителни сензори, но общо и двата часовника имат общи сензори като акселерометър, жироскоп, оптичен heart rate сензор, сензор за сърдечния ритъм, така наречения PPG, амбиентен сензор за околната среда, температурен сензор за измерване на температурата на кожата, диференциален сензор за налягане има също и хол сензор. Т.е. тези два часовника имат тези сензори. И двата модела имат вградена мини помпа с въздушна възглавница за точно измерване на кръвното налягане, което е основната им характеристика, както и сензор за измерване на кислородната наситеност в кръвта. Каква обаче е разликата между сензорите на D1 и D2? При D1 имаме 6 аксиален акселометър с жироскоп. При D2 имаме 9 аксиален. Добавен е магнитометър компас, което води до по-точно проследяване на движението и ориентацията и навигацията. Другата разлика е в ESG сензора, който тук е основен в D1, а в D2 е подобрен. Тоест, може да прави по-бързи и по-точни измервания на електрокардиограма, по-добро откриване на аритмии. Тук нямаме в D1 барометър, а тук имаме барометър в D2, т.е. може да измерва атмосферното налягане, надморската височина, времето и по-точни данни за активността ви. Тук нямаме магнитометър, компас, а тук имаме като част от 9-осния EMUI, т.е. имаме компас за навигация. Други важни подобрения в D1 не са чисто нови сензори, а свързани с тях е TrueSense системата. Това е нова генерация с по-добра оптика, Multi-Region Optical Path, по-бързи и точни измервания на сърдечния ритъм, на кислородната наситеност и други витални показатели. При D2 имаме по-добро интегриране на данните от сензорите за амбулаторията, т.е. имаме 24-часово автоматично измерване на кръвното налягане през деня и нощта. Но имайте в предвид, че това съкращава живота на батерията и може да доведе до живот на батерията от един ден. Имаме подобрено проследяване на съня с детекция на нарушенията в дишането. И кратко да обобщим. Watch D има солидна база от сензори, фокусирана главно върху кръвното налягане и кардиограмата. Watch D добавя барометър, магнитометър, компас, 9-аксиален EMUI плюс подобрение в кардиограмата и оптичното измерване. Това прави D2 по-пълен за фитнес, навигация и по-точно здравно мониториране. Това, което също трябва да подчертаем е, че в новия D2 имаме възможност и да разговаряме през часовника, както повечето устройства на Huawei. Тоест може да го ползваме докато шофираме. И пристъпваме към неговото отваряне. Като всяка кутия на Huawei може да я разгледаме. Има данни. Стандартна кутия на повечето часовници на
производителя. Примахваме вакуумния нейлон. И внимателно, в принцип много е трудно с една ръка да се отваря кутията, и блесва самия часовник. Тук ни прави впечатление, че за разлика от първия модел, имаме колелце, което се движи и с което, когато разговаряме, ще може да увеличаваме и намаляваме силата на звука. Ето в първия това нещо го нямаме. Имаме само два бутона Home и Health. Тук може да забележим двата часовника. Това е синята версия. Има черна, има и бяла, златист го водят. Тук изглежда малко по-тъмно графитено, отколкото реално на камерата. Забелязваме, ето в първия вариант, самата закопчалка е малко по-широка и това е маншета, който това е сензора на D1, а сега ще видим сензора на D2. Ето каква е разликата, като закопчалката е видимо по-малка, по-компактна. Казват, че мотора на помпата е много по-малък. Тук е преработен, както и сензорите. Самата краишка е много по-приятна на допир, а може би защото този съм го ползвал повече. Между прочим, тези краишки се свалят много внимателно, съгласно инструкциите на производителя, и могат да се мият, като се продават като аксесуари допълнително. Да оставим настрани часовниците и да видим какво има в кутията, в което всичко е закрито. Тук производителя ни казва, че не трябва да се мие часовника с сапун, не е хубаво да се влиза в басейни, където има вода, не е хубаво да се мие часовника и не е хубаво под душ човек да бъде. Отзад има допълнителни указания, явно тук с предупреждения, но най-хубаво да се влезе в сайта да се провери. В тази си част най-вероятно са книжки, инструкции, указания и така нататък. В тази част имаме допълнителни маншети, които са съответно за по-големи ръце. Сега ще ги извадим. Да, това е краишка. В случая с допълнително. Ето тук може да видите закопчаването и съответно на маншета и помпата, с която влиза водата. Това е въздуха. Тук виждаме стандартното безжично зарядно на Huawei, което го имат повечето от часовниците на производителя. И тук това беше, доколкото се спомням, да, човек да се замери ръката и да види точно колко да пристегне маншета, за да може да показва вярно. Тоест, аз извадих М-страпа, който не е сложен, а в самия часовник е закачен L-страпа. И съответно, чрез линейката за измерване, която е вътре, може да проверим какъв е размерът на нашата китка. Тук имаме от документацията гаранционна карта.
инструкции бързи как се измерва кръвното налягане и кратко ръководство за ползване. И с това се изчерпва всичко в комплект. Така, на инструкцията виждаме как е правилно да се мери кръвното. Може седнал, може и прав. И тук са посочени в случаите, когато е неправилно меренето. Така да докосваш. Ето го. Тоест ръката трябва да е разперена нагоре, да не е свита. Едното рамо да не е нагоре, да не е потъгъл така. На маса така не, с кръстени крака не. Да е плътно опряна ръката до гръдния кош и да има нещо явно между гръдния кош и ръката. От обратната страна са ни показали, че има два вида маншети, че трябва да се измериме съответно индивидуално какъв ни е размера на китката, как се отваря, как се определя размера, ето как се маха самият маншет. Ето го и размера, къде се закопчава, как се натиска съответно бутоните. Ето за по-големия. И така. Краткото ръководство за ползване. Виждаме, че трябва първо да го включиме, за да го активираме, да го заредиме, да свалим Huawei Health и да го сдвоим с телефона, като при Apple се свалял от техния маркет, тъй като има проблем с Google, е хубаво да се свали от сайта на Huawei самото приложение за Android телефони. Тук има на различни езици ръководство, дори и на български има. Часовника се предлага с 24-месечна гаранция, като се прави само в оторизирания сервис на Huawei в София на улица Коста Вълчев. Независимо от къде сте закупили устройство Huawei, само там най-компетентно могат да ви го оправят, ако има някакъв проблем. Имайте в предвид, че това не е твърде обикновен часовник и не е играчка. Макар че твърдят, че не е медицински уред, много потребители във форумите с снимки показват, че всъщност този часовник мери изключително точно. Но разбира се, това е информативно. А ако считате, че имате високо кръвно или ниско кръвно или някакъв проблем, винаги обязателно се консултирайте с медицинско лице, кардиолог, който да ви направи всички необходими изследвания. Това просто е индикатор за състояние на здравето ви в момента и когато нямате апарат за кръвно налягане под ръка. Това, което ми прави впечатление, че не е като другите, по-тежко е зарядното, отколкото на другите устройства на Huawei. Предполагам, че е и по-мощно. Но ползвайте оригинално зарядно, безжично зарядно устройство за този часовник. Сега ще се опитаме да определиме какъв е размерът на нашата китка, като съгласно инструкциите трябва да използваме метърчето на 2,5 до 3 см от китката навътре, за да определиме точно размерът. Примахваме опаковката на производителя. И съгласно инструкциите трябва да бъде поставено и да определиме точно размера.
Ето тук точно ни е показано какво да правиме и да запомним този размер. Тъй като снимам с една ръка, при стягането де-факто ми беше около 14, така че ще го настроя на 14 и тъй като в часовника е сложена кришка L, ще си оставя тази, като само настроя размера на китката. Ето в случая е 15, между 14 и 15. Ще го сложа на 15, да не контактува чак толкова много. И така, имаме сложната операция, след като реших не на 15, а на 14 да го сложа. Кришката се отваря последния начин, само че с една ръка е много трудно това да бъде направено. Просто се отделя се нагоре. Ето, успяхме. По този начин се отключва. Тук има едно чепче маничко, което трябва да бъде съгласно инструкциите освободено надолу. Оказа се, че са ни необходими наистина две ръце, за да можем да освободиме това пластмасово закрепване и съответно можем да придвижим нагоре и надолу тази метална рамка. От вътрешната страна са отбелязани именно тези цифри, които ние трябва да го поставим. И така да го поставим, че да бъде ето по този начин. Малко по-трудно се виждат и трудно се заснемат, затова няма да ги заснема, но и има още едно допълнително тук пластмасово, може да го видите, което се закрепва точно да не се мърда позицията. И след това връщаме обратно кришката и тя вече е настроена за нашата китка. Много добре е обяснено всичко тук и показано. Мисля, че така добре се вижда. Ето, настроено е на 14 и това, което точно виждате в средата, то се затапва в дупката и не позволява повече да се мърда. Проверяме го тук през отвора, за да не мърда. Добре е направено горе-долу, но не мога с една ръка да боравя. Ето така седи на ръката. Не много хлабаво, не много отпуснато. Хубавото е, че производителят е предвидил батерията да се заредена на 70% и има български език. Меню на български език. И как да не уважаваш Huawei? И сега дойде момента да измерим своето кръвно налягане. Ето, това е часовника. Натискаме долния с задържане леко. Заставяме в положение, както е описано в инструкцията. То надува. И тъй като имам високо кръвно, ще подаде и високо кръвно като резултат. Много е важно да не се кръстосват краката. Може и в изправено положение да се измери кръвното. Много е важно да не се говори.
Ето, показва стойностите и ги записва в часовника ти. Това е.